Здравейте хора, аз съм Милен Геймър, днес ще играем Майнкрафт с Деян Геймър. Просто той се е кръстил. Епизод 3, Да, просто той се е кръстил Стив, не го знам защо. защото няма време да си измисля друго име и без това преди се казва Golden Face. Това е супер гадно. Кое е името? Ага. Еми, зато и се кръстих Стив. Без това нямах много време, нали бързахме да направим трети епизод. Не бързахме, просто бързахме, защото ни трябват повече абонати и други работи. Паднах и получих яйце. Между другото играя с хака, да напомня. Направих път до къщата си. Я искам да се... И ако сте гледали предните епизоди, Да се надяваме, че сте ги харесали. да. Ако не ви харесват, значи не гледате и този епизод. Ако не ви харесва, го дислайквате. Да. Щях да скоча точно на стълбите. Сега си правим къщите, както виждате. Ние с Милен Геймър е отдолу, като го гледате, сякаш е напълно готов, ама има още работа. Пък мен, като ме гледате отгоре, нямам твърде много работа за външния вид, но за отвътре ще имам и много, нали? Аз не знам сега какво да направя. Направо тук да слагам или от тук отгоре да сложа такива. Да, направо отгоре ще сложа такива. Да, хора, и аз също. И аз пак, какви ги говоря. И аз също. Какво искаш да кажеш? Не, исках да кажа, че аз ще си построя мазата. Това все още е маза. Това все още е маза. Маза е, хора. Не се ли казва мазе? Да, не, маза, мезе. Мезе. Мезе за ядене. Аз имам мезе. Ако искаш да ти дам малко да хапнеш. Съжалявам, хора. Добре, бе. Зато ти дам да не се ригваш. Дай малко мезе. Чакай, аз наистина не съм сигурен дали имаме мезе. И аз пък мазе. Ако искаш, провери. И той много бъркащо е. Защо трябва в Майнкрафт да го направите и те? Да стане като истинско блокче. Не го разбирам. Защо трябва да стане? Че колко пъти се обърках. Това е много трудно да се прави. Добре, че имаме откъде да го гледаме, защото ако беше само в моята глава образът, нямаше да знаеш как да го направиш, докато аз не го направя. Или пък ако беше в твоята глава. Иначе видя ли момчу, като се препрахме? Да, един... Момчил. Да. Дой е толкова гаден, колкото и името му. Зато и му казваме... Мчиле, ако гледаш този епизод, той да знаеш, че този епизод го правя заради тебе, защото си тапак. Защото си тапак. Пълен тапак си, момчиле. Не е само тапак, но... И други лоши думи, обаче няма да споменам. Да, за зрителите... Не, добре. Най-добре да не знаят. И ако не беше знаел той с Give me 5, Give me 2, да стоя, щеше да е много яко. Ама аз измислих нова версия. Ти казваш Give me... аз казвам Give me 5, ти казваш Give me 2 и аз вместо да ти кажа Give me 2, ти казвам да стоя.
шестима. Петима. Да, петима. Щяхме да си помогнем. Хора. Абе, Не съм казал глупост, Деян Геймър. да, точно. Все още не си. Милен Геймър, не го казвай! Само да го кажеш, само да кажеш тази дума. И не го прави. Милен Геймър! В момента играя и чукам дървото. Ма предвид с пирони. С пирони. Какви пилони, бе? Ами с пирони, бе. Какви пилони? Сега са нищо чукам с пирони. Нито пък плания смисъл. Всъщност, знаете ли кой? Ято и ние ще го забравете. Всъщност, може и просто да спрем клипа, защото ти го спомена. Не, няма да. Добре, бе. Макар да не се окаже, че Милен Геймър е... Ей, чуйте, да ни дислайкнете клипа. А? Не искам да го дислайквате този клип. Ето кой иска да го дислакне. Да правим клипове като Джироджи. На мен Джироджи ми е най-интересният. За Майнкрафта Джироджи е най-интересният. След е един на име Вената. Той е много як, сам малко псува, ама... Няма как. Да, няма как. Но накрая каквото каже, каквото влезе от неговата уста е смешно. Милен Геймър, кой е той нещо? Фонтан ли? Ами, понеже... Защо стига до моята къща? Защото ще се направи градина. Кажи отдолу такова. Не, за да мога по-лесно. Но аз не искам тук да има. Те, че направо тук ще... Не, чакай, не го записвай. Няма цялото, само тук. Чакай. Ти. О. Не искам да го махни. Искам някак да го махни, но не искам да стига до моята къща. Ето, махна го. И благодаря. Пак съм, но той вече е по-стар. Да. Какво, Михаил, цъкаш? Аз не ти... What? Бъгна ми всичко ми бъгна. Спокойно, хора. Това черно ли е всичко? Не. Какво? Напомня, ако не съм казал, играем на телефон. Телефон. Ти вече го каза. Не съм го казвал. Да, на миналите версии го каза. Не миналите версии, ами миналите епизоди. Да, на миналите. Добре, аз приемаме и тук да има. И той го приема. Аз забравих, че трябва да правя едно нещо и
Сигурен съм, че няма да е точно точната къща, но да се надявам и че ще е подобно. Да. Това е така. Нещо, че от дърво пак ще стане подобно. Моята ли? Да, нещо, че не е от същия материал, пак е така. Да, ще си направя чест. Това не е точната къща, защото сигурно иска да си направи нещо по-добре. Докато стане нещо, целият ден ще мине. Да се надяваме, че ще е Майнкрафт ден. Ти кога ще да се съгласиш? Не знам. Да се надяваме, че няма да е в момента. Не. Някъде след час да се надяваме. Май толкова. За какво съм си сложил релси, бе? Защо се махна, бе? Аз съм си тук. Или май пак ме махна. Да, пак ме махна. Защо се махна? Не знам, хора. Не знам защо се маха, ама нищо няма. Да, не е зле. Не е толкова зле. И че ми бъгна. Като някой идва към мен. Когато някой се свърза към мен или като изчезва, тогава вече ми бъгва. Малко. И когато играем заедно ми бъгва, но най-важното е да не умирам. Защото накрая падам от облаците. Милен! Геймър! Какво? Правя съм я. Пак трябва да се включам това. Кое? Да летя. Ой, Всъщност не съм сигурен, но мисля, че миналите епизоди ще са по-кратки. Милен Геймър! спрях водата. Защо пускаш тази вода? За да може да е такова. Какво за да може да такова? Да си изпразня инвентара и да си сложи нещо. Ти защо направо от кака не си изтеш работите, които не ти дават, за да си изпазиш инвентар? Кажи ми. Или просто не знаеш за това? Не, просто не искам. Той е по-бързо. Всъщност е хубаво. Там, където трябва да направиш стените, тавана. Моето ли? Да. Или ти ще си без стени. Ти сега ма направи най-злият човек. На най-злея или най-злия? Злия. Как така си най-злия? Аз всъщност доста мислех за тази игра, когато мислех да направя тази къща, доста мислех как по-точно да го направя за изкачване. Иначе до сега го забравя. Иначе много има да прави. Да, Аз бях Милен Геймер. Абонирайте се за мен за Диан Геймер. И чао. Това е третия епизод.
на пакта и чао.